Всеки от нас е микрожурналист в днешно време. Аз съм радио и ТВ журналист по специалност даже. В невиртуалния живот това може да се сравни ето с тия хелиеви балони, които си слагат по коланите, да се обозначават по разни партита, такива хубавци като тези. Какво ще направи изкуственият интелект с всичките тия филмчета и с всичките тия балони и суета? Ще ни обясни ли целта на всичко това? Какъв е очаквания резултат от тая масова говорилня? Според мен не. А вие как мислите? Я докато мислиме, аз да си отворя една количка.